Заради все по-горещото лято през последните години, еколозите в общината смятат, че палмите ще се развиват добре в града и ще създават повече лятно настроение. Палмата е едно издръжливо растение, което по принцип може да вирее и на високи температури, с по-малка поддръжка, с по-малък разход на вода. Много красиво стана така. Подобрявате? Се малко, да. Какво ви говори? Ами за море, за плаж. Ма не е уместно тук. Екзотичната украса в центъра на Сливен ще остане до есента, след което ще бъде прибрана в Бургас, за да изкара там зимата. До тогава от общината се надяват палмите да бъдат опазени. Новата зелена украса на Сливен е разположена в зони, които се наблюдават от охранителни камери. Точно това ще ги пази и от посегателства. От общината разказаха, че предстои да бъдат засадени още цветя в градинките по главната улица. Сливенски вести.